Не излизат и не излизат, колега Денев. Направихте ли повторни опити? Ох, аз непрекъснато правя опити, ама... Ами да. Липсва една от съставките. Мутаген. А тук честотата на мутантите трябва да бъде... Топло ли ви е? Много. Наистина това е достойно за уважение. Кое? Че не ме третирате като жена. Защо не си донесете цигулката следващия път? Бихме могли да направим един дует. Да. Да. Тук. Тук честотата на мутантите трябва да бъде на минус 22. Кое? Честотата на мутантите. Честотата? Да. Кафето. И помнете, клиента винаги има право. Бачанек? Да, бачанек. Какво си направил вчера? Вчера? Вчера! То пише за все такива букви. Обикновен салам, той го пробута за сервелат. Ама... Ама. Обърнете внимание. Какво е това? Надебичка. Точно така. Какво пише тук? Македонска. Колко струва? 3,20. Мерси. Тук какво пише? Шумен 2,40. А така, какво правим с това? А? Фърляме го! Фърляме го? Да. Точно така. Мерси. Моля. Ето. Какво е това? Салам. Салам Самоков. И Салам Русе. Да. Точно така. Какво правим? Приличат ли се? Приличат си. А така. Значи? А? Да. Нали? Това какво е? Маслинки. Какво? Маслинки. Какво е това? Какво маслинки? Откъде сипаш маслини? Купрете горе вътре, бе. Така. А така. Защо тук? Защо? Защото? Са мокрички. Мокрички. А? Мокрички. Паджанек? Да. Ясно ли? Извинявайте, къде се намира тук клуба? Нещо за... Клуба ли? Тук се намира клуба. Тук се намира клуба. Моля ви се. Къде са ти мустачките? Моля ви се. Моля ви се. Моля ви се. Другарко. Ама сериозно ли? Защото страшно се приличате. Приятно ми. Теменушка Николова. Мерси. Теменушка. Врачът. Теменушка. Не. Блядь. Мамо. Колега Денев! Колега Денев!
Колега Денев! Какъв късмет! Так му щях да ви звъня. Ох! Ей! Ваши ли са? Да, мои са. И не се трябва да ги взема. Няма да ги оставя на улицата. Момент, колега Денев, страшно ще ви освежа. Топло ли ви? Много. Дали е от мутаген? Не. Ама не. Ама не. Ама не. Браво. Ама не. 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 Ало, врачет. Изхвърлиха ме от жилището. Така ли? И как не ги беше срам? Къде ти е багажа сега? На улицата. Простаци! Няма защо да се притесняваш. Ало! Я ме свържете с Стефан Домакина, бе. Ти си фирка си. Стефане! Слушай, бе, професор Денев се обажда. Вземи една кола. Иди през старото жилище, има малко багаж за прибиране. Не. Само книгите. Векториите ги набуте в някой склад. Готово. Знаеш ли, брачет, кое отличава човека от животното? Алкохолът. Нито едно животно не пие. Нашият професор по биология все това казваше. Кой го е казал? Брачет, извинявай. Момент.